Здравейте! Аз съм Йосиф, а това е каналът Електростар. Днес ще монтираме контакт, вътрешен монтаж в стена от гипс картон. За целта какво ни е нужно? Нужно ни е, имаме контакт, в случая такъв модел. Ще монтираме двоен за вътрешен монтаж. Другото, което е необходимо, при положение, че ще монтираме нашия контакт в стена от гипс картон, имаме нужда от конзола, която е специално за гипс картон. С какво се различава конзолата за гипс картон от нормалната конзола за бетонна или тухлена стена? Това е нормалната конзола, която се фиксира посредством гипс или пяна. А това е конзолата, която се използва за гипс картон. Какво представлява конзолата за гипс картон? Тя се прихваща с тези две езичета посредством тези болтове. След като се стегнат болтовете, прибират езичетата към стената от картон. Сега ще ги покажа. Така. Така се движат езичетата нагоре и стягат към самия картон. Сега, в случая разполагаме с две конзоли, които са малко различни. Едната е за влагоустойчивост. Слага се в помещения, които имат нарушена влагоустойчивост, като баня. Там задължително трябва да повишим устойчивостта на влагата, да не проникне в нашите конзоли. И другия вариант е по-общият, който няма такава влагозащита. При него има само езичета за стягане. Така. В нашия случай ще ползваме по-обикновената конзола, която няма нужда от влагоустойчивост. Тя е на същия принцип. Има две езичета за стягане и два болта за фиксиране. Тези болтове ще са ни нужни да фиксираме на края нашия контакт към конзолата за по-сигурно. Сега ще ви покажа как става това. Като за начало трябва да определим мястото, където ще пробиеме нашата стена от гипс картон. Сега знаем, че стените от гипс картон се правят на CD-та, OD-та и така нататък, метални профили. Целта ни е, когато пробиваме, да не попаднем на такъв профил. Затова може да използваме някакъв детектор за метал. В случая разполагаме с един такъв. Сега точно тук имаме профил. Маркираме откъде започва сигнала тук. До тук. Значи, нашия профил се намира тук. Нашата цел е контактът да бъде от тази страна на профила, така че някъде тук ще разположим нашия контакт. За целта, в гипс картон стена, за да може да монтираме нашата конзола, е нужно да направим отвор. Отвор с фреза. Така, тази фреза ще я монтираме на акумулаторна отвъртка. Така, обозначили сме си нашето място. Желаем тук да е. Така, на този етап сме готови. Нашата фреза вече не ни трябва. Сега, тук разполагаме с вата и вътре ще намерим после нашето кабелче. Какво трябва да направим преди това? Нашата фреза нарочно е с малко по-малък диаметър от конзолата, за да не се случи така, че да стане много хубава конзолата. Сега ще измерим точно колко трябва и ще я поизпилиме малко, за да може да влезе конзолата.
Така, мериме конзолата няколко пъти. Имаме нужда от още малко добре. Пак мерим нашата конзола. Така, вече може да влезе. Спокойно. Така. Ще направим паска. След като сме готови с пробиването на нашия отвор в стената от гипс картон, следва монтажът на нашата конзола. Сега, продължаваме. Виждаме, че нашия кабел е двупроводен. Имаме двупроводна инсталация. След като имаме двупроводна инсталация, значи трябва да направим защитно зануляване. Трябва да направим мост от нулата към пиновете за земя. Това ще го осъществим с същия проводник, с който монтираме самия контакт. Така, тъй като инсталацията е нова, нямаме напрежение. Сега трябва да разделим жилата, тъй като е мостов. Предварително. Изрязваме това, което е повече. И след това продължаваме с монтажа на нашата кутия. Сега, за да може да влезе проводникът в нашата кутия, трябва един от тези перфорирани отвори да го разширим. Потом карваме нашия проводник. Така. И гледаме болтовете за фиксиране да са отгоре и отдолу. В случая даже ще използваме и лазерен нивелир. Така. Слагаме и гледаме. В момента търсиме и на 4-те болта да е горе-долу на едно също място. Така. Пристягаме тези болтове, както ви показах. Така. Добре. Приемаме, че са стегнали добре. Така. Продължаваме. Сега. Взимаме нашия контакт и демонтираме неговата защитна и декоративна случая. Така. Махаме. И какво виждаме отдолу? Има места за проводниците, обозначени от производителя LN, в случая фаза и 0, и заземно. Така, ние ще направим мост от пина заземно към нулата. Посредством същия проводник. За целта трябва да разхлабим болчетата. Слагаме проводника първо на болчето заземно, слагаме го. Така, проверяваме дали е добре стегнало. Добре. И след това го вкарваме на мястото, където трябва да е нулата. Така. След като е вкарано,
вече може да продължим с монтажа на нашия контакт. Така, връщаме малко от проводника и посредством нашата заголовачка ще заголим жилата. Около сантиметър и половина до 2 см максимално. Така. Това е напълно достатъчно. Така, след като сме заголили нашите жила, това, което е нулата, в случая синьото, го вкараме в клемата за нула до този проводник, който ще направи връзка с земното, и стягаме така. След като сме стегнали с машинката, проверяваме на ръка още малко. С подръпване пробваме дали са добре стегнали. Добре. И сега същото трябва да направим и с нуличката, в случая с фазата. Така. Караме. Стягаме. Така, пробваме. Сега нарочно го оставихме по-дълъг, за да видим какво точно се случи. Тук е фазата, тук е нулата и от нулата имаме мост към пиновете за земно. С това е готов електрически монтажът на нашия контакт. Така. Сега прибираме навътре кабел леко внимателно и започва опитът да вкараме контакта в тези два болта за фиксиране. След като влезе, малко ще разхлабим единия да стегнат. След като влезе контактът, се пробваме да го нивелираме. Горе-долу. Така. Поглеждаме нашия контакт. Има ли още нужда? Има малко нужда от корекция. Стягаме го. И така, нашия контакт вече е фиксиран към конзолата. Сега може да фиксираме контакта и посредством неговите скоби. Така. Това е монтажът на нашия контакт. Продължаваме с монтажът на декоративната кутия. Слагаме. Завиваме. Така. Проверяваме пак дали ни е добра нивелацията. Колкото може. Тук. Добре. И това е. Сега остава да възстановим напрежението и да проверим дали всичко е наред с нашия контакт. След като възстановихме напрежението, следва да измерим нашия контакт. Взимаме един мултицет и измерваме. 239 волта. Идеално. Сега измерваме с фазата и пиновете за земна. 239 волта. Всичко е точно. Нашия контакт е готов за употреба. С това монтажът на нашия контакт приключи. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, ударете един палец нагоре,
абонирайте се за канала и ударете камбанката, за да получавате новите видеа. По този начин много ми помагате. Благодаря ви. А както знаете, в края на всеки месец правя томбола, която тегля един от всички абонирали се за канала и му изпращам рекламна фанелка на канала и неизолирани отвертки до 1000 волта. Така че абонирайте се и успех! Чао, чао!